Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. За всички, които не са видяли новото видео в профила ми, това реално е трейлърът на влога, който предстои. Той ще бъде качен на 2 август в 13:00 в влог канала ми. Като ще бъде разделен на две части, така че имайте готовност за първата. Във влог канала на нас и остава 2200 човека до 100 000, така че ще успеем ли да ги съберем за 2 дни? Отивайте и се абонирайте, ей! Добре, сега нека видим какво ще открием днес. Когато я видиш наживо извън социалните мрежи... Почти е същата, май! Пранк! О! Това е много добро! Вай, трябва да го пробвам на някой. Какво ще кажете? Ще го оставят ли да падне? Оле, това е много гадно! Оу! Изтреса се! Май ще накарам брат ми да го направи на фончо, какво мислите? Само надявам се да не гледат този клип. Еми така става, като карате хем по пътищата, хем по тротуарите. Изберете си едно. Ужас. All can drunk people. Какво ли ще се случи? Кучето се чури какво. Не мога. След като изгледате влога, между другото, ще разберете за едно понятие, което ние използваме в нашата група. Говоря за приятелите ми. И имах една идея за един TikTok с тях. Като цяло TikTok профил, не видео. Което е на подобна тематика. Ще ви го кажа обаче след като кача влоговете. Така, ученици, ученици, стройте се, няма да ходя след вас да ви събирам като подарък. Но не карайте да... Да. Успех, госпожо, успех. Викам тук пред чужденците. Не сме на баири, не ми плаща достатъчно, ей, да тичам. Абе, май, изобщо даже не са ви платили за тая екскурзия. След вас. Който се загуби, загуби. Не е моя проблем. Аз си е напълно ваши, но вашите родители, че не са ви научили как да се държите. Така, еми да? По-тихо, че започвам да проверявам по списък. Няма да повтарям. Иван. Добре. Георги. Спри да тичаш като ожилена пчела, няма да се надвиквам. Анастасия, не, няма какво да я проверявам. Много добре знам, че изобщо Шули, няма. Така. Георги. Петя. О, Петенце е най-послушната и вземайте пример от нея. Говеда такива. Нали? Право нямам думи. Бързо по двама за ръка, че тръгваме към зоологическата градина. При вашите себеподобни. Абе, Георги, кола ще те блъсне, бе, момче. Няма да вънзам среди теб в затвора. Пред мен каза веднагически. Марш, бе! Доведо. Ама като цяло се изкепих, че ме изнасили жена. Защото ако е мъж, веднага ще го отрепа. Ама жената ме изнасили, естествено, че ще ми е яко. Все пак съм лесбийка. Оу, ееа! Стига, бе! Яко е. Не е яко, как ще е яко? Боже. Естествено, че не е яко, претърпях травма. Боже, Господи, как може? Ама като цяло се изкепих, че ме изнасили жена. Последно, яко ли е или не е яко? Нещо не мога да я разбера. И освен, че си е паркирала тротинетката до леглото, не знам кое друго е по-странно. Или това, че потника е на Powerpuff Girls. Не знам да ви кажа честно. Цата, как ги предпочиташ? Рохи или твърдо сварени? Аз го обичам обръснат. Цата, как ги... Не, стига, бе. Обръснати, вика. Йо! Това направо изкърти. Опитай се да не се смееш. Къде го изхвърли? А, замина. Физиономията на котката преди това. О! Как го сейвна? То сега ще дрифти, така ли?
Или ли, майко? Ааа, look at them bonding. Та, котка нещо не беше вред. Excuse me. Ууу, как се дрънна! 15 000 за тази баня. Идеална работа. Това мишка ли е? Майко мила! Нещо не се получи. Ай, прекарваме много време в офиса. Вената и Никича? Нещо не са вред. Какво се случва тука, бе? Ау! Е, добре, да, по принцип. Как ще заспите на такова нещо? Алелей, след малко ще потънат. А така, блъсни малко, блъсни да влязат по-навътре. Е, сега след малко ще го усетят. Да беше направи още една дупка поне. Я, момичето случайно започва да се пробужда. Давай, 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 прави втора дупка, бързо. Опа! Ей, сега ще стане работата. Да, да, събуди се изведнъж. Ага! Къмори! Добро утро! Айде! Заминаха! Лека! Другия път да не заспивате в басейна. Аби, Мишо, ела напиши принцесата на Дисни. В Google? Да. Ау, какво ли ще му излезе? Ау, отвори нов таб. И го пише на кирилица, добре. На Дисни. Да. Така. И отвори изображение на снимки. Ау! Ау! Продължаваме. Така. Добре, сега огледай ги хубаво. И кажи, коя ти е любимата принцеса? Любима, аз не съм ги гледал. Добре! Е, дори да не си ги гледал, някои от тях участват в анимационни филмчета, където не са основните герои. Май, айде Пепеляшка, ей тая, как беше? Снежанка и там някоя друга, няма как да не ги знаеш. Може ли? Рапунцел видях. Та руста. Е! Трябваше да кажеш, че съм аз, бе! Е, ти напиташ за сни? Чао! Аби, Мишо! Бърз апдейт, само да ви кажа, че тези, които снимат краката на плажа, нямат никакви цици. И за това краката, нали? How healthy are your lungs? Well, let's see if you can hold your breath for the duration of this test, starting in 3, 2, 1, go. So good luck. If you think this will be too easy, by the way, you can try not to blink to make it more difficult. I like doing this, though, every few months, because it's practical content. You're, like, assessing your cardiovascular health. Some people are crazy, can probably hold it for, like, multiple playthroughs, but I think if you can just do it once, then you should honestly be fine. Alright, halfway done now. If you're still going, congratulations. If you failed, try to take another breath to finish it. You got this. No shame in being a two-breather. Just view this as training. Alright, awesome. So we're almost there. And done. Oh! Awesome. Good job, guys. Oh! How healthy are your... Добре, не го пробвайте. По принцип пише да издишам чак на бъто, обаче аз и през останалото време леко издишах, че някакво... Ми става гадно. Но все пак успях да издържа без да дишам през цялото време. Колко бе сериозна връзката? Ами, честно казано, ядем шкембе чорба с бол, чесън, всичко, което мириш и после целуваме. Смисъл, толкова сериозна връзка, аз не знам какво друго да добавя. Ти искаш да добавя? Жена. Сериозна ли, нещо? Браво. Колко бе сериозна връзка? Леополдя. Козичка. Това не е ли ограда с ток? Май, май! Близна я хвана тока! Шиш! За бога! Това ми е толкова гнусно! Иу! Шансът в момента да си седнал на тоалетната си е огромен. Но нека всъщност разберем... Еми не съм! Колко време прекарва един човек в тоалетната? Така, ако изключим къпането, със сигурност не хабя повече от 20-30 минути на ден в туалетната. Даже ще съм много. Според проучвания, човек прекарва по 1 час
Средно. Яба! В годината има 365 дни. По един час средно, това са 365 часа. Да предположим, че ще живеем 80 години. По 80, това са 29200 часа. Трябва да разделим на 24, за да го обърнем в дни. И колко така, става? 1216 дни. Това са... 1216 трябва да разделим на 365, за да разберем колко години е това. Еми три нещо някъде. 3 да. Години в туалетната. Холи шит! Три години от живота ни е заминал в туалетната. Ама се помислих, че ще целунат. Вънка 35 градуса, мозъка ми. Ска парфюм и слънце. Джорджано! Секси момише. Ей! Часовник и добър любовник. Чуваш любима песен. Oh, yeah. Играеш на плажа ти до тъмно дори. И ето така върви. Най-лесно живота, нали? Да си не, гляш... няма да коментирам. Мозъка на този пич определено му е изгърмял. Говоря на човека, който си го мисли. За на Джорджано няма да коментирам. Когато сте на среща с момиче и най-добрата ти приятелка изненадващо звънне с думите: човек, спешно трябва да се видиме. Да, не, да. Не, за по телефона. Трябва да дойдеш веднага. Значи срещата не върви добре. Значи втора среща няма да има. Да. Айде! И поживо поздраво. Чао! Айде, батко, качайте се на... ескалатора или какво? Я да им са. Айде, чао, гълъб! Да а, няма! Майка, не мога да разкара! Малко са нахални! По коя известна личност си падате? Дженнифър Лопес. Може би. Само на мен ли? От времето, когато Селена Гомес беше в магиосниците от Waverly Place, ми харесваше най-много. Не, че сега не ми харесва, да е смисъл. Ама Дженнифър Лопес е малко старичка. Може би. Шакира, точно да. И Шакира вика. Тя сега е свободна. Заграждай! Българска никоя. Българска не. Купиш букет за 400 лева. Снима го, поства го. И казва, оценявайте малките неща. О, да! Моля? Моля ти бъл майката. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!